Обидата. Как да направиш така, че да не се обиждаш и как да не приемаш нещата лично? Много е важна и интересна темата, за която ще си поговорим днес, прекрасни и слънчево същество. Така че настанявай се удобно. Учителят попитал своя ученик: ако някой ти донесе един подарък, обаче ти не го приемеш, в кой ще остане подарък? Ученикът казал, разбира се, в този, който го носи. И учителят казал: абсолютно същото нещо е и с обидата. Когато някой ти донесе подарък, когато някой те обиди, но ти направиш така, че не го пуснеш да влезе в теб, всъщност подаръка остава за този, който го е насочил към теб. Много, много интересна тема, защото ако се замислим, обидата е едно от нещата, които най-много тихичко, тайничко трови вибрациите и клетките на хората. Това е една от най-киселите емоции, които въобще съществува в цялата палитра. Защото обидата, тя се таи. Тя тихичко расте вътре в нас. И много често, това го наблюдавам от наистина дългогодишната ми практика, всъщност хората ми казват, когато си говорим за вибрации, за високочастотни вибрации, за добри хора, те ми казват: ама аз съм толкова добър човек, защо ми се случват лоши неща, защо се разболявам, защо провокирам раздели. Обидата стои в основата на много от тях, защото това е, както казах, една от най-киселите емоции. Тя подкиселява както нашите мисли, така и нашето тяло. Обидата е причина и отговорна за огромна част от тежките заболявания в човешкото тяло. Те започват именно с обида, която не е могла да бъде асимилирана. Така че тази тема, за която ще си говорим днес, е много важна и много важно да осъзнаеш откъде идва обидата. Ще ти цитирам един много интересен тест, който е направил Джак Канфилд. Откривайки своя лекция, минавайки покрай едно от момичетата, които стои там в лекционната зала, той казал: ти си много глупава. При което усетил колко е станало неприятно, колко много се обидила, дори когато разбрала, че той всъщност се шегува и прави експеримент, тя го приела твърде навътре. Когато обаче малко по-късно казал на друго момиче, което стоял в същата зала: косата ти е зелена, всъщност момичето започнало да се смее. И когато той е попитал защо се смееш, тя казала: ми всъщност, защото аз знам, че косата ми не е зелена, косата ми всъщност е червена, аз съм червенокоса и няма, това не ме обижда по никакъв начин. И тук главният въпрос е: кое е причина, за да се обидим? Много интересно, нали? Защо ако ти кажа косата ти е зелена, ти изобщо няма да ми се обиди, защото ще си абсолютно уверен, че това не е вярно. А пък дори косата ти да е зелена, ще си кажеш: да, това е чудесно, това не е обида, аз съм избрала да бъда така. Обаче ако някой ти каже, че ти си глупав, че ти си невъзпитан, че ти не схващаш нещата, че не се справяш, защо сме толкова чувствителни на тази тема? Ако някой те нарече егоист, дори можеш да го преживяваш с месеци наред. И къде е разковничето в един случай да станем силно обидчиви към нещо или към някакъв етикет, който някой се опитва да ни постави, а в друг случай изобщо това минава през едното и си отива в другото? Много интересно, нали? И всъщност основата, поради която ние пускаме тази отрова или приемаме този подарък на човека, който ни го изпраща, е защото нашето его се включва. Не защото това е вярно или не, а защото този човек е настъпал нещо в нас, което буквално ни кара да подскочим, и обикновено това нещо в дълбочината си е свързано с това: когато си бил малък, това качество не е било прието от повечето хора и най-вече от авторитетите в живота ти. Когато ти кажат: ти си егоист, ти си глупав, или ти не се справяш, или си много мързелив, или не ставаш за нищо, независимо дали е вярно или не, това нещо те жегва, това нещо те бодва,
Защото ти дълбоко подсъзнателно, дори да не го осъзнаваш на съзнателно ниво, свързваш това нещо с идеята: о, това значи, че аз не съм достатъчно добър и това значи, че мен няма да ме обичат. Защото бидейки егоист, бидейки неспособен да се справя, аз не заслужавам любов. И най-вероятно някъде в детството някой ни отказвал любов именно по тази причина. Всъщност обаче, ако обърнем цялото това нещо и решим да вземем дара на обидата, то веднага би трябвало да се замислим, защо егото ми подскача в този момент? Защо толкова много приемам тази отрова, приемам този подарък и не го пускам да се върне обратно към човека? Защото всъщност какво е обидата, искам да се върна малко по-нататък. Човека, който те обижда, той ти дава подарък, който ти можеш да откажеш. Обидата е като да хвърли един бумеранг, който винаги рано или късно така ще се завърти, че ще удари него и ще се върне в неговото поле. Много важно е да осъзнаваш това. Обидата винаги е бумеранг, който се връща обратно към човека, който я изпраща, волно или неволно. Освен ако ти не хванеш този бумеранг и не го оставиш в твоето поле. Тогава тази обида започва да трови теб. Тогава ти си изпил чашата с отрова, а очакваш някой друг да се възползва от тази отрова, образно казано. Така че човека, който изпраща този бумеранг, човека, който ти носи дара на обидата, той също има много въпроси, които е добре да си зададе. Така наречените хейтери, които непрекъснато ходят и ръсят обиди, защото онова, което сипеш навън от теб, е всъщност онова, което ти причиняваше на самия себе си. Такива хора обикновено безобразно критикуват себе си. Имам едно безценно видео, което се нарича «Хората огледала», четирите типа отразяване. Непременно го намери и в търсачката на YouTube, и в личната ми страничка milenagoleva.com, в директория видеа са събрани всичките ми видеа. Хората огледала, четирите типа отразяване, безценно видео, в което ще научиш още много повече именно за хората, които срещаш и начина, по който те отразяват самия теб. Така че бумеранга, ако ти не го приемеш, ако ти не го хванеш и ти по желание доброволно да го сложиш в твоето поле, той идва към теб, заобикаля те и след това се връща обратно към този, който го е изпратил. Обаче, ако това нещо толкова много те бодне, ако това нещо толкова много те жегне, значи е време да си зададеш въпроса: какво в мен докосва тази обида? Къде не се чувствам сигурен в себе си? Защото най-вероятно, ако анализираш теб, ще осъзнаеш, че ти си здравословен егоист, а това всъщност е много полезно. И това е качество, което ти си се учил да изграждаш малко по малко. Или ако те нарече да някой мързеливец, всъщност ще осъзнаеш, че това отдавна не е така. Може би някога това е било вярно за теб и валидно. Когато някой те нарече, че си глупав, че си неспособен, ако ти осъзнаеш, че това е качество, което ти липсва, ето това е първия начин да направиш така, че обидата да заработи за теб. Казваш си: да, може би малко повече прекалявам в егоизма си. Може би този човек ми слага едно огледало и ми показва, че моят егоизъм може би е прераснал в нарцисизъм. Може би твърде много съм се надул като пояк и само единствено се интересувам и занимавам със себе си. В този случай обидата ще ти бъде нещо изключително полезно. Тя няма да ти навреди. Ако обаче махнеш леко на страна егото и вземеш важният урок, който ти дава тази обида. И второто нещо, което идва да ти покаже тази обида, е: защо се чувствам несигурен, когато някой ми каже, че аз съм такъв и ми даде някакво определение? Защо това ме кара да се чувствам несигурен? И да върнеш някъде назад, и винаги връщайки назад, ти ще проследиш една много интересна фактология. Прекрасно и слънчево същество. Че всъщност някой, някога от авторитетите, от важните за теб хора в живота ти, те убедил,
че когато не си такъв и такъв, ти не си достатъчно стойностен. Когато не си достатъчно стойностен, ти не си достоен, за да бъдеш обичан и ценен. Винаги обидата идва да ти покаже това, че имаш да работиш още малко повече с обичта към теб. С това да стъпваш на теб. С това самият ти да се заобичаш малко повече. Самият ти да цениш малко повече себе си и да знаеш, че ти заслужаваш да бъдеш обичан дори и с качества, които проявяваш и които не са много положителни в твоите очи. Защото всяко едно от тези качества, които изборихме, е силно вариращо. Колко да бъдеш егоист и колко да не бъдеш егоист, това всеки човек го възприема по своя начин. Може би, когато някой те нарече егоист, той по-скоро сочи с пръст и казва: прекалено малко се интересуваш вече от мен, прекалено малко угаждаш на мен и си започнал малко повече да угаждаш на себе си. Може би това ще бъде един прекрасен комплимент. Но е важно да влезеш вътре, да влезеш в сърцевината и да го погледнеш открито, без да се стискаш. Защото какво се случва? В единия случай избираш лекичко да преглътнеш себе си и да влезеш в дълбочината, вместо да затрупаш тази обида. Когато влезеш в сърцевината, ще осъзнаеш, че там няма нищо страшно и че тази обида идва единствено да ти подскаже: ей, човече, време е да заобичаш малко повече себе си. Време е да прегърнеш истинската си стойност. Време е да прегърнеш душичката си, същността си и да осъзнаеш, че дори с не толкова добрите качества, които има в теб, ти продължаваш да бъдеш стойностен и ценен. И ти продължаваш да заслужаваш обич и да бъдеш достоен да бъдеш обичан. И ако някой друг не те обича, то ти ще си човек, който ще си даде обич. Тук напомням, защото винаги въпросът е как да го направим. Напомням за нашата фантастична медитация «Обичам и харесвам себе си», която е направена само за момичета. За момчетата има друга практика – увереност и самоуважение, защото при тях това пък граниче с тяхната, умението им да се самоуважават и да бъдат уверени в себе си. Ще сложа линкчетата и на двете в описанието на този клип. Но да започнеш да се обичаш и цениш самия ти, да започнеш да цениш твоето мнение за тебе, твоята истина, това всъщност ще направи така, че да не вземеш подаръка, който някой ти предлага. Остави го на него. Той да се справя, той да си мисли защо ходи и сипе обиди навсякъде, на всеки, който срещне, мислейки се, че прави всъщност, едва ли си мисля, че прави нещо полезно. Но нека подаръка да остане в неговото поле. Но ти вземи твоя урок. Урока, който е полезен за теб. Урока, който ще ти помогне да направиш следващата крачка нагоре, към теб самия. Значи е време за медитацията «Обичам и харесвам себе си», дори когато си я правил. Значи може би е време отново, след като това нещо толкова много ме жегна. Какво идва да ми покаже това жегване? От една страна, че имам още малко да поработя върху себе си, и от друга страна да ми напомни, че това, че проявявам понякога негативни качества, ако въобще това е така, не означава, че нямам правото да бъда ценен и да бъда обичан. Обидата може да донесе изключително много информация. Инстинкта ни да се обиждаме, умението да вземем този бумеранг, който е изпратен към нас и предстои да се върне към този, който го е изпратил, но ние го хващаме и зорлен го държим в нашето поле и продължаваме да настояваме да стои в нашето поле и продължаваме да страдаме да стои в нашето поле. Имаме нужда понякога от страдание. В момента обаче, в който осъзнаеш, че тази обида не касае теб, да, ти ще вземеш урока, който тя идва да ти донесе, но след това ще го пуснеш и той ще отиде точно там, където му е мястото. Знаеш ли, аз съм един от хората, който, когато бях момиче, много се обиждах. Защото
аз съм много самокритична към себе си и всеки път, когато някой ми слагаше някакъв етикет, въпреки че знаех, че този етикет не е верен, а когато знаех, че е верен, аз много работя върху себе си, въпреки че знам, че този етикет не е верен, аз се обиждах, чувствах се засегната. Не разбирах как може хората да не виждат в мен истината, да не виждат в мен човека, който се развива, който се променя и да не виждат, че това качество не съществува отдавна в мен. И тогава осъзнах, че всъщност хората не само, че не виждат мен, те нямат никакво желание да разгадаят и да погледнат мен. Хората прекалено малко се интересуват от теб и твърде много се интересуват от себе си. Така че когато някой те обиди, това е неговия филм, това е неговия подарък, неговия пакет, опакован с панделка, който обаче той държи в своите си ръце. Когато той ти го подаде, не го приемай. Откажи го, защото това не е нещо свързано с теб. А ако е нещо свързано с теб, ти ще си научиш урок. Но нека пакета да остане в другия човек. И когато малко по малко започнах да осъзнавам всички тези неща, и когато започнах да практикувам медитацията «Обичам и харесвам себе си», когато започнах да прегръщам същността си и да осъзнавам, че да, нямах човек, който да е съвършено съвършен. Всички ние имаме още някакви ръбчета, които да шлифоваме в себе си. Никой няма право да сочи с пръст и да слага етикети. Но и когато някой се опита да ти сложи етикет, ти не си длъжен да го вземеш и да го поставиш върху себе си. И дори когато имаш негативи, които все още не си шлифовал, ти пак заслужаваш обич. Ти пак заслужаваш своята обич. Ти пак заслужаваш да цениш себе си. Ти пак заслужаваш да уважаваш онова, което си постигнал към този момент. Защото когато приемеш обидата, тя започва да работи на много дълбоко ниво. За съжаление, потиснатата обида е едно от тези качества, които работят в дългосрочен план. Ти няма да го усетиш веднага, ти няма да го усетиш за месец или два. Но когато мине месеци, половин година, когато стане година, когато не успееш да отработиш обидата, а как отработваме обидата, как, винаги за мен е ключовия въпрос. Имаме специална медитация за изчистване, пречистване на негативни преживявания и прошка. Винаги когато се почувстваш обиден, в краткосрочен план, още веднага, още в момента, вечерта, когато си легнеш, направи си медитацията прошка, за да можеш да пуснеш всичко това, да не се затлачва в тебе, да не започне да се потиска и после отгоре да трупаш и да трупаш нови неща. След което си направи поне 10 дни обичам и харесвам себе си, за да усетиш как стъпваш на теб. Наистина много ключова тема. Тема, която е причинила много повече болести, отколкото можеш да си представиш. Хората трудно смилат обидата, трудно я преглъщат, дори обидата по никакъв начин да не почива на действителността. Именно защото някъде в миналото, някои от хората, които са били важни за този човек, ги е убедил, че ако той притежава това качество, той няма да бъде обичан, той няма да бъде ценен, той няма да бъде важен за този важен за него човек. И оттам нататък ние започваме да поглъщаме обидата, да се бълтаем като пате в кълчища, да не знаем как да се измъкнем от цялото това колело, което въртим от омагьосания кръг, в който не спираме да се движим. Когато осъзнаеш от една страна, че това няма нищо общо с теб, и от друга страна, че ти винаги заслужаваш обич. И когато започнеш да работиш с тези две практики, за които разказах, тогава нещата ще започнат да се наместват и да се случват по най-прекрасния начин за теб. Тогава тялото ти ще бъде по-здраво. Тогава тялото ти физически ще бъде по-алкално вместо по-кисело, защото, както казах, обидата подкиселява организма, подкиселява мислите ти, подкиселява твоите чувства и емоции.
Тогава ще станеш много по-силен, ще се научиш да стъпваш на себе си и в един момент ще стане така, че ще започнеш да приемаш всички тези недобронамерени обиди, които са отправени към теб, като онази работа с зелената коса. Ще си спомниш зелената коса и ще си кажеш, но това просто не е вярно, то няма никакво отношение към мен, то има отношение към теб и после ще продължиш нататък. Забелязал ли си, че когато си обиден, когато някой те обиди, когато ти се опитваш да се справиш с някаква обида, хората, опитвайки се всъщност да те успокоят, те винаги ти казват, голяма работа, да не ти пука, гледай го тоя, за нищо не става. Всъщност, начинът, по който нас ни учат да отработваме обидата, е много интересен. Хората, казвайки ни, хищ да не ти пука, да не ти дреме, това не е твой проблем, те ти казват, преглътни обидата, сложи някъде дълбоко в теб и нещата ще се оправят, защото ти няма да я виждаш. Само че потиснатите емоции са тези, които най-силно след това действат отвътре, буквално като бомба с закъснител. Така че това е важна тема, по която си струва да се замислиш. Зелената коса, дали ще я приемеш, едва ли някой ще се обиди на това, обаче когато ти кажат, колко си глупав, когато някой изрази абсолютно субективното си мнение за теб, дори човек, който никога не те е виждал и никога не те познава, как може да вземеш този бумеранг и да го задържиш в твоето поле? Пусни го, той няма нищо общо с теб. Ако пък наистина човекът ти казва нещо важно, благодари му, той ти дава един сигнал, по който да можеш да се огледаш в него и да направиш от себе си малко по-добра версия. Но и в двата случая няма място за да преживяваш и предъвкваш обидата отново и отново и отново. Прекрасно и слънчево същество. Уверена съм, че ти бях полезна. Уверена съм, че кликнах едни много важни неща в теб. Че осъзна нещо ключово, така че да можеш да пуснеш това нещо, да не те засегне, да не те натрови и да продължиш напред. Защото в света, вместо отровата, има толкова прекрасни неща за изживяване. Толкова прекрасни неща, които стоят и те чакат, за да им се случиш ти. Повдигни сърцето, влез във високи вибрации и продължи напред. Защото колкото повече започваш да ставаш все по-добра своя версия, толкова повече прекрасен ставаш самия ти. А колкото по-прекрасен ставаш самия ти, толкова по-прекрасен ще ти се показва живота, нещата, случките и събитията, които ще идват към теб. Ето това са важните неща. Остави тези неща зад гърба ти, остави ги и отработи ги, вземи важното, след което се обърни, вдишай дълбоко, повдигни сърцето, почувствай колко много прекрасни неща има в света, които само чакат, за да им се случиш ти. Нека да е вълшебен и приказен днешния ден за теб. Благодаря ти, че отново споделихме тези съкровени мигове заедно, за да учим заедно с теб, за да те уча на науката за вибрациите. Безценно, нали? Вълшебен ден! Благодаря ти! Чао-чао!